Здравейте хора, добре дошли в моя канал Георги Янков. Днес ще разглеждаме моята ръчна работа, която аз сам направих. Както мога да видите тук под мишницата ми, една глава на брадва. Така, тази брадва, този екземпляр е от 1945 година. Тук пише, може да прочетете. Да. Така, да кажа какво съм направил. Тук беше цялото ръждиво, боядисано там в някакъв цвят, това го махнах, но съм го направил. И начинът на заточване е на диск, въртящ се, след това пила, кръгови движения, можете да видите. И също дръжката беше гнила, а сега вижте какво идеално дърво е. Както виждате, тук има още такова от старата дръжка, да видите каква е, защото това ми е първата работа, не можах да го направя. И ето тук съм пробил по-скоро дядо ми една скромна дупка за етото и въженци. Питате защо то е въже? Защото цепиш, изведнъж бам, няма брадва. На някой тиквата е. И за да може така да направиш, така, фащаш, пиеш, пак оставяш. И за да може да се работи така свободен хват. На теория в момента имам брадва, но съм с две свободни ръце. И като ми трябва, само правя тъй и готово. Така. За втората част ще демонстрираме тази поставка за брадва. Секунда, да такова малко назад. Ето по този начин се слага и си имаме поставка за брадва. Така, да започнем. Тя е направена от, не знам какво дърво, но от палети. Нали знаете, строителни палети. Тази голямата дъска и тези малките са изшкурени. Нали? Ако се чудите защо всичко тук е цветното, всичко е ръчна работа. Само го шкурих с една такава машина, дето е лепиш една кръгошкурка и се шкури, нали, автоматично. Но тези неща съм ги рязал с ръчен трион, така че заради той може да е криво. Първа работа. Така, шкурил съм, нали, но понеже е тук острието на брадвата, или то топор се води, така казва дядо ми, тя негова, не влизаше, аз реших да го разцепа малко, нали, уж да увелича ширината, но този ще се разцепи. Имаше едно клинче, дето сложих, но то падна. И дядо сложите тази дъщица от същата тази, за да държи. Така. И ето така седи моята първа работа. Секунда. И да. И забравих да споменам, това може да се лакира, но ще видя кога може да не го лакира, но най-вероятно ще. И планирам, ето тук, от тези страни, да се сложат такива ъгли, за да може да се сложи на високо на стената. Защото имам малка сестра и да няма фане да ме заколи с нея. Добре. Айде, чао! Аз ви казвам чао и отивам на лов за вълци с тази брадва. Айде.